Срещу нова година. Написа Ран Босилек. Прочете Дарина Дечева. Гарван грачи на комин, Кумалиса точи млин, Кумчо Вълчо от гората носи за пеща дървата, Зайо Байо пеща пали и на другите се хвали. Работлив съм за шестима, а съм майсторът на млина. Без пещ хубав млин не става. Мълчи, Зайо, виква Лиса. Тъй не думай, засрами се, че без моите ръчички ще преглъщаш сухи трички. А дървата кой донесе? Кумчо Вълчо се намеси. Но за млин не се придиря, па и род сме най-подире. Гарван грачи на комин, Лиса носи топъл млин, на софрата го поставя, кани Вълча, кани Зая и залапват трима млина, срещат новата година. Гарван грачи на комин. Га, га, и аз искам топъл млин, га, га. Кума Лиса му отвръща, заповядай в нашата къща. И Гарванчо долетява, наготово се гощава, па за новата година, както му е обичаят, дига тънка дреновица, удря Вълча, Лиса, Зая, ред по редом ги изрежда, суровака и нарежда. Сорва, сорва година, по Вълчова гърбина, по лисини краченца, по Зайови ушенца! Да ги злото забрави, да сме живи и здрави до година, до мина, да похапнем пак от млина. Нова, нова година, запалете свещиците, пак да хапнем от млина, да сме здрави и сити. Нова, нова година, бъдник грее в камина, да милеят сърцата по род и по родина. Нова, нова година, с дряновица клоната, редом всяка гърбина ще сурвакат децата. Нова, нова година, с песни да се заварим, та весели да бъдем сред засмени другари. Нова, нова година, да са сладки игрите, златно слънце да грее, за играчи честити. Честита нова година, мило дете.